Това градче принадлежи на две държави. Да, има линия, която разделя всичко на две. Улиците, магазините, къщите, правителството, данъците и дори името на града е разделено на две. Това е най-интересното градче в Европа. Добре дошли в Баро. Това е Баро Херток в Белгия, а това е Баро Насау в Холандия. Има две държави, които споделят градчето и да, има две църкви, две автобусни спирки, две пощенски кутии и дори две бири. Това е белгийска бира, а това е холандска. Тази линия е граница и разделя всичко на две. Магазини, сгради и градската зала. Както можете да видите, тази линия минава през залата. Сега съм в Белгия и мога да прескоча в Холандия. Дори разделя къщите на половина. Тези къщи се наричат линени къщи. Линията разделя предната врата, което означава, че тази страна е Белгия, а тази Холандия. Всеки, който живее тук, трябва да спазва правилото на вратата. Ако предната ти врата е в Холандия, ти живееш в Холандия. А ако предната ти врата е в Белгия, ти живееш в Белгия. Но ето я и откачената част. Все още трябва да плащате данък за две държави. Ако имате такъв дом, трябва да платите данък за квадратната площ, която имате в Белгия или Холандия. Това питахме местните, на коя страна е по-евтино да се живее. И се оказва, че е Белгия. Пазаруването в Холандия е по-евтино, а живеенето в Белгия е по-евтино, така че можеш да си избереш кое предпочиташ. Може да се питате защо градчето е така. Нека да ви разкажа история. Оказва се, че преди 800 години двама мъже са създали тази граница да разделят земята си и векове по-късно се оказва, че тези земни граници са се превърнали в държавни граници. Едно градче, две държави. Това градче е все още разделено на две и те все още живеят в мир. Всички хора тук правят много готини и весели неща заедно. Голямата идея тук е проста – граници. По-голямата част от света мисли, че границите трябва да изглеждат така. Големи стени, тел, електрически огради и военни с оръжия. Но тези граници не са вдъхновяващи. Това малко градче в Европа ни показва как да живеем в мир, дори и с различни граници, култури, закони и данъци. Надявам се, че някой ден границите ще станат от стени към прости линии на тротуара.